Сред събитията от пролетта на 1876 година с ярка светлина блестят защитата на Дряновския манастир и действията на четите от Търновския революционен окръг. Поп Харитон и Бачо Киро в продължение на седмица водят сражение с многократно превъзхождащия ги противник в защитата на Дряновската обител. За да възкресят подвига на четниците, от четите на поп Харитон и Бачо Киро бяха поканени членове на Национално дружество Традиция. Те въплатиха в живи картини моменти от героичната отбрана на Дряновския манастир. Национално дружество Традиция е основано 1991 година и към момента наброява около 600 члена и има 22 регионални клона в страната. Ние считаме, че наша основна задача това е издигане на националния дух, особено на младите хора в страната, а също така запазване на българската историческа памет. Затова правиме и възстановки, свързани с героичната история на нашия народ. Възстановката трябва да представи максимално близко това, което е ставало във времето, но погледнато през очите на съвремието и така да бъде адаптирана, че да може съвременният зрител да я разбере правилно. При реализацията на Дряновската епопея имахме сред участниците наследници на двама от самите четници. Чест за мен е да бъда тук, където е изписано името на дядо ми Иринчо Костадинов. Радвам се, че се е спасил той от оцелелите. Затова и сега мога да кажа това, което казвам. Те наистина са били герои, не са знаели, че саможертвата, която са направили, е велика. Ние сме тук, за да покажем героизма. Ние сме тук да покажем на децата си историята. Да покажем един изключително популярен, зрелищен преглед на историята. Наследник съм на въстанник от четата на поп Харитона. Причината да участвам в тая възстановка е да тачим паметта на загиналите въстанници и паметта на моя прадядо Тотио Иванов от село Кравеник. Участниците от възстановката, хора от цяла България, не са професионални актьори, но ентусиазма, патриотизма, заряда, с който бяха заредени, подпомогна те да се вживеят на 100% в ролите си и да направим една наистина чудесна картина. Да се надяваме, разбира се, че зрителите ще оценят по достоинство. Пролетта на 1876 година настъпва рано. Тя е чудно хубава. Буди надежди и опиянява орачи и занайчии. Малките ниви са изоставени от своите стопани. Замлъкват чуковете в работилниците по чаршиите. Вместо звън по бакърени тащчета и тепсии, тежко кънтят на ковални, гърчат се нажежени късове желязо, за да се оформят в остри саби и ножове. Гърмежите на въстанниците, които нападнали и освободили конака, се слели с препрения звън на черковните камбани, които вдигнали населението на крак. Писмото на Каблешков предизвикало небивал възторг всред апостолите в Панагюрище, столицата на 4-ти революционен окръг. И тук камбанният звън се слял с тържествените викове и гърмежите на апостолите и въстанниците. Бързо огънят на борбата се разпрострял в околните села Брацигово, Перущица, Батак и Клисура, в планините и в китните тракийски равнини. Приведени над буйно гриви коне, смели и решителни момци подбрани от Бенковски,
Препускали, за да напътстват, окуражават и грозно да мъстят. Вестта за въстанието в 4-ти революционен окръг заварва Търновския революционен окръг в тежко положение. Част от ръководителите на революционните комитети в Горна Оряховица, Търново и Лясковец са заловени. Между тях е и помощник апостола Измирлиев. Това парализира инициативата на останалите дейци. Въпреки това се организира голяма въстанническа чета от селата Мусина, Бяла черква, Михалци, Дичен, Вишовград и други, откъдето първоначално излизат малки въстаннически групи, които на 28 април се събират в село Мусина. Начело на четата застава поп Харитон, а за военен ръководител е назначен Петър Пармаков. Знаменосец става Димитър Атанасов Рушчуклийчето. В четата влизат още Бачо Киро, Христо Караминков, Мунито, Тодор Левтеров и други. Според плана, тя трябвало да се съедини с други въстанници и да се укрепи в Балкана, за да може да води по-продължителна борба. Веднага обаче, щом се отправя към Стара планина, подирите й тръгват многобройни потери от Башибозук и редовни войскови части. На 29 април четата на поп Харитон и даскал Киро Петров се насочва към Тремленския Балкан, където трябва да се срещне с местните въстанници. Но дружината е забелязана от турски съгледвачи и трябва да се укрие. Намира убежище в Дряновския манастир. Четата слиза в строй към манастира. Отпред е войводата Петър Пармаков и Бачо Киро. Виждайки свещениците, войводата подава команда «Стой!». На мостчето ги посрещат отец Пахомий, игумен и още двама свещеници. Посрещайки ги, игуменът сочи на войводата към близката височина, където се крият турци, Башибозук. Войводата изпраща в две посоки по двама четници за разузнаване, които след като оглеждат местността, докладват на войводата, че пътят за по-нататъчно предвижване е оттеглян и отрязан. Поп Харитон извиква при себе си Петър Пармаков, дава му разпореждане и коменданта командва четата да се пребере в манастира. Четниците на бегом влизат в манастирската обител. Един въстанник се качва на подходящо място и забива знамето, а четниците започват трескаво да се барикадират. Не след дълго, по околните височини започва да се съсредоточава Башибозук и черкези. Закипява жестока битка. Турците нападат, викайки Аллах на помощ и смърт на георите. Четниците отговарят с залпов и единичен огън и добре прикрити зад манастирските стени понасят по-малко загуби. Виждайки, че атаките им са безплодни, турците прибягват до ултиматум, изпратен до въстанниците, като използват за това двама дряновски чорбажии. Те, с прикрепена на пръчка хартия с ултиматума, приближават към манастирските стени и порти. Оттам излизат двама четници, като единият е с лице към турците, а другият води парламентьорите в манастира. Престрелката спира. След това пратеникът излиза, съпроводен до мощчето от двамата четници и тръгва към позицията на турците. Тук пашата разтваря отговора и чете: „Господа, ние не сме излизали да убиваме, обираме и разбойничестваме. Тихо и мирно излязохме из домовете си и потеглихме за Балкана да дирим свободата си и човешки живот. Когато влязохме в манастира, си не питахме нито Алито, нито Салито, нито Ахмеда, нито Хасана, но истинна во Бога, който е с нас против вас. Затова кога ще излезем само ние, Бог знае, а не вие. Не щеме да ни заповядвате да излезем, нито ви пък питаме. Колкото са оръжията ни, ще ги сложим като умрем, а ще ги носим додето сме живи. Не ви ги донасеме, елате си ги вземете сами. Ако обичате, оставете ни.“ Два пъти дряновските чорбажи изпращат куриер с писмо до въстанниците с покана да се предадат, а отговорът на четниците е един и същ: смърт или свобода. Страховита е битката с турците. Въстанниците мъжки се отбраняват, но много от тях са ранени, а по-късно се разболяват от треска. Ранен е и войводата поп Харитон, който ослепява от взрив на барут в стаята, в която се правят фишеци. В това време на позициите се появява Фазла паша.
командирът на бригадата от Шуменския гарнизон. Виждайки безплодността на турските атаки, той решава да сплачи въстанниците с ултиматум. Изпраща свои войници до въстанниците, които предават ултиматума на четниците. Комити, послушайте моите думи и се предайте, защото няма да мине много време, когато манастирът ще бъде превърнат на прах и пепел, а вие всички ще бъдете в моите ръце. Веднага въстанниците написват отговора, в който пашата чете: ние искаме от правителството да ни признае правата като народ и докато не стане това, живи няма да се предадем в мъчителските ви ръце. Ние сме решили да мрем и ще запазим клетвата си, а вие ще бъдете отговорни пред Европа за вашите тиранства. Получавайки този отговор, пашата видимо ядосан заповядва да се открие огън с артилерията. Невъобразима, хищна глъч, обезумели, кървясали очи, плясък на ятагани, война зурни и тътено тъпани, ехиден смях. 3000 башибозук приближава стените на Дряновския манастир. След тях настъпват 5 батальона редовна турска армия, начело с Фазла паша. Около манастира почернява от хора, но най-зловещ е черният цвят на зейналите дула на двете оръдия, които са насочени срещу манастирските стени. Въстанниците са гладни, жадни, уморени, ранени. Мамка ви, няма да се предадем! Свечерява се. Стрелбата стихва. За защитниците вече е ясно. Ще правят опит да пробият блокадата. По-добре геройска смърт, отколкото да сложат главите си като жертвени агнета под ятаганите на озверелия башибозук. И тогава става нещо, което слисват турците, точещи ножовите си за голямото клане. В двора на манастира се събират въстанници. Пропищява гайда. Отначало тъжна и самотна, после звуците стават по-игриви. Зазвучава тежко мъжко хоро. Мъжете събличат куртките и остават по бели ризи. На смърт и на сватба българинът тръгвал с бяла риза. Хващат се за раменете и играят за последно пред очите на палачите си. Турците ги гледат с почуда. Дори една пушка не вгръмва. Фазла паша излиза, слага бинокъла и също пита: какво са решили георите? А те се прегръщат с ранените. Двамата останали свещеници ги благославят. Знамето е целунато за последен път от въстанниците, положено на двора, и го изгарят, за да не попадне в плен. Повдигат поп Харитон, който изважда сабята си и се провиква: юнаци мои, не като баби, като лъвове изреднете от тая пещ и който остане жив да спомня. А мене заведете прехода и аз там ще си умра както си мога. И тогава тръгват в атака. За пръв път в българската история прозвучава бойния вик ура. Начело на четата е Пармаков, който с гола сабя и револвер в ръка повежда смело другарите си напред към свободата. Завързва се ръкопашен бой и след мушчето намират смъртта си около 25 души заедно с Пармаков. Останалите се пръскат и укриват. Между тях е Бачо Киро. Преди последния штурм на обкръжените въстанници, раненият и ослепял от барута Харитон им казал: башибозукът нахълтва в манастира, подлага на сеч останалите живи въстанници и калугерите. Манастирът е обвит в пушек. От него излизат турци, натоварени с черги, котли, утвар, плячка. Легендарна остава битката при Дряновския манастир на четата на поп Харитон и Бачо Киро Петров с 5000-та войска на Фазла паша. Поп Харитон загива с сабя в ръка, успява да се спаси Бачо Киро, но после е предаден, осъден и обесен в Търново. Скъпите жертви не отиват на празно. Само 2 години след епичната народна борба, завършила с поражение, но издигнала високо името на българина, руските витязи долитат с победата си, за да възтържествуват делото на справедливостта. По планинските пътеки и в селищата на равна Тракия най-после дошла свободата. За тая свобода Търновския революционен окръг дава скъпи жертви пред олтара на Отечеството. Признателното поколение не ще ги забрави.